Съветваме ви да не гледате това видео сами, особено ако сте хора с фоточувствителна епилепсия. Владимир Ташев или Оменат? Готови ли сте? Започваме. Името Владимир съдържа 8 букви. 8. Колко крака има Владимир Ташев? Точно така, 2 броя. Но защо тогава числото 8? Какво нещо има 8 крака? Точно така, паяк. Случайен нос. Не мисля. Тоби Магуайър е известен с ролята си на Спайдърмен. Спайдърмен е човекът паяк. Да видим колко букви има Спайдърмен. Спайдърмен, 10 букви. Владимир има 2 крака. 10 минус 2 е равно на 8. Буквите в името на Владимир също са 8. 8 минус 8 е равно на 0. Какво друго нещо има 0 в себе си? Точно така. Броя на правите ъгли в триъгълника на илиоменатите. Случайен нос. Надали. Владимир Ташев е известен като дясна ръка на популярния бизнесмен Христо Ковачки. Ковачки се римува с мустачки, гроздоберачки, отварачки. Отварачки? Подозрително. Мара Отварачката е известна с песента си "Най-добрият". В песента си тя пее: "Дискотеките за теб умират, софиянките за теб се бият, пичовете за тебе пият, най-добрият". Но кой е най-добрият? Дали Мара визира новият световен ред в лицето на Владимир Ташев? Случайен нос. По-скоро не. Мара е известна с големите си силиконови цомби и рекламата на бира Ариана. Но ще се запитате какво е общото между цомбите на Мара, рекламата на бира или оменатите? Нека видим. Във въпросния клип Мара носи на врата си една отварачка. Тя е между 2 цомби. 2 минус 1 е равно на 1. 1 е окото в триъгълника на илиоменатите. Случайен нос. Не мисля. Още не сте убеден? Ето още доказателства тогава. Владимир Ташев е учил в 73-то средно образователно училище, Владислав Граматик. 73-то училище се намира в квартал Гоце Делчев. В момента Владимир Ташев учи право в Софийския университет Свети Климент Охридски. Той се намира в центъра на София, булевард Цар Освободител номер 15. Ако свържем двете учебни заведения на картата, се получава права линия. Случайен нос. Не вервам. Но къде се намира всъщност меката на юристите? Точно така, студентски град. Нека видим какво се случва, ако свържем с другите 2 места на картата. Какво пасва вътре? Точно така, триъгълникът на илиоменатите. Случайен нос. Да, ама не. Владимир Ташев е илиоменат. Потвърдено.